Включваме се и директно с коментара на Николай Киров след двубоят между Беро и Рубин Казан. Обеле, господин Киров, първо кратка ви коментар за този двубой. Сериозна контрола срещу много сериозен състав. Динамична контрола, агресивна контрола, така каквато търсихме. Сега ние така днеска излезнахме с почти нова линия на защита, където и очаквах, че ще има такива проблеми, особено през първата част. Нормално няма сработка все още в тройката в защита. Имахме проблеми както при изнасянето, така и при подсигуряването в тази тройка, но е хубаво да се играят такива темпови контроли, за да можеш да виждаш грешките и да работиш върху тяхното отстраняване. Като чули на моменти днес на премина границата на твърдостта двубоя от тази гледна точка? Не, нормално. Винаги срещу такъв тип отбори се играли по този начин. Сериозен състав, който най-вероятно така е сериозно име. Виждате, че води този състав и те първо явно ще градат и ще върнат своята слава, която имаха преди години. Но аз съм доволен да се играят такъв тип мачове. Виждаш, че отстъпваме в агресията, а това е като цяло проблем на българския футбол. Трябва да се научим да бъдем агресивни, да сме по-отговорни, когато топката е в нашите крака. Това така, при българските футболисти е доста голям проблем. Но определено съм така, желая да се играе такъв тип контроли, за да може бързо и ние да придобиваме тяхната динамика, а те определено са на по-високо ниво в това отношение. Сега по-неприятното беше, че отново се наложи хора да играят по 90 минути, доста голяма част, да но нямаме повече травми, защото след първата контрола така Серкан Юсин пропусна днескашната, защото има мускулен проблем, което се очаква, когато не си готов да играеш 90 минути, но се налага. Надявам се след днешната да няма такъв проблем, дано и Педро Ерик, така нещата при него не са нещо сериозно, защото пропусна доста тренировки поради болест, заболяване. Сега ако се наложи заради травма да пропуска тренировки, доста трудно ще е да го вкараме в оптимално състояние. И разбира се, дай Боже, така ангажименти, които имат поети към нас състезатели и тяхните менеджери се изпълнят, защото доста първенството наближава, все още на определени постове не липсват състезатели. И тук така имахме разговор с ръководителите, които са при нас, че днеска утре трябва да се изчисти този проблем, ако трябва да се насочим към нови хора, защото се вижда, че на позиции в състава така липсва нуждата конкуренция. Всъщност няма нищо сигурно, доколкото така разбираме, за тези въпросни четирима играча, за които говорихме преди това. Нищо сигурно. Имаме договор с един от тях, подписан, но все още продължава да има визови проблеми и да не може да се присъедини. Проблеми, които трябва да ги разреши, той е неговият менеджер по най-бързия начин. Всичко от към клуба е абсолютно изрядно. Така, разговорите, които имахме така на сериозно ниво и за преотстъпването на двама френски състезатели, изведнъж и там нещата нещо поутихнаха. Нямаме отговор от тяхна страна, трябваше вече да са тук. И тук тези два дни са важни, именно от това нещо да се изчистят тези проблеми, защото трябва да дойдат нови хора, които да играят контроли с нас, за да имаме нужната сработка, защото се вижда днес като влезнат трима нови, че сработката си още няма. Да се върнем на днешния двубой, като че ли по-малко положение създали Беро в сравнение с първата контролна среща, така ли видяхте и вие как ще коментирате? Да, така беше. Бяхме пресирани високо през по-голямата част, особено през първата част. Не ни позволи въобще да изнесем топката. И то е очаквано, защото сработката все още между линиите не е на добро ниво. Казахте няколко пъти за тази сработка, на това ли ще наблегнете в оставащите три мача тук в Турция или един в Стара Загора преди старта на шампионата? Най-вече в тренировъчния процес ще наблегнем на това нещо, за да се получат някои неща по време на контролите. Днеска така в два момента само направихме неща, които сме тренирали и веднага излезнахме от тяхната преса. Това трябва да се случи постоянно в двубоите. Благодаря.